О, да, ще успееш, ще успееш. Днес ще пробвам един дек на един ютубър, The Big Yas. Дали успях да направя победа с него? Ако искате да разберете, останете до края. Как сте, веричта? Аз съм Еликата и добре дошли в новия клип. Да, днеска ще пробваме The Big Yas дека. Интересно ме дали ще успея да направя поне една победа. По принцип, той или преди играш с Фриз, сега видях, че го е махнал и е сложил Вайнс на него място. Целта ми е една победа. Така, първата игра. Много ми е интересно дали ще направя една победа, защото на мен лично ми изглежда много Relax. неадекватен този дек. Майко, какво се пускаме един колектор тук? Той пуска и рейндж понякога, по-бързо. Майко, обичка. Любимата ми карта. Той виждам, че пуска понякога рейдж тук за еликсир колектора. По-бързо зарежда. Спитам тук. Тук е 11 спирит. Барберки за дефенд. Тук е една полшенка. Не успях, майко мила. Нямам, нищо, не знам какво да правя. Тук бих пуснал Вайнс. Унищожение само още първата игра. Имам рейдж. Вале! Не знам този човек между другото как го играе този дек. Не знам. Добре, барберките напредват. Да видим какво ще стане в дабл елексира. За сега сме пълна трагедия. Почти на крауна, почти на 3 крауна преди дабл елексира. Оп, Вайнс. Добре, тук ще върнем демидж, сега един рейдж. Добре! Мале, пошил бутах кулата. Не мога да повярвам. Те всичко е включено, да погледам. Пускам един елексир колектор и влизаме в дабл елексира. Така, той имаше Хок, Уичка, Найт и Далок. Добре. Така, тук... Не! Майко. Направо на унищожи. Добре, тук вайсваме. О, той не спира да я спами тая лучка. Да, мен изглежда невъзможно да направя една победа с този дек, не знам. Мисля, че се запътваме към втората игра. Така, запътваме се към втората игра. Първата беше пълен провал. Ще чакаме да видим какво ще пусне. Добре, пусна Giant. Пускам един елексир колектор. Интересно е дали противниците се досещат с кой дек играе. Ще пуснем елитки, но искам да видя какво ще пуснем отзад. Така. Дай. Добре, хилна едната елитка, добре. Мале, първата му кола, бутнах ли я? Бутнах ли му първата кола? Дай! He's a good player, chat. Big Yas. The Big Yas. Да! Да справим ли малко Гаврилка с опонента, както той справи? Не, какво? Бесках на... Не, какво направих без сплитах елитките? Въобще не трябваше да ги пускам. Много съм прост. Нищо по няма мирор. Той ме е слаб, Лео. Не, моля ви
са! Тук не трябва хил спирита. Сега ги хилва. О, ма джайанта просто без... Много съм слаб, наистина. То не съм слаб, просто мискликвам, защото е супер трудно да играе с курсор. Че, тук имам Вайс. Ах, майка му, Вайс не успя. Добре. Пускам един еликсир колектор. Той има джайант, мисля, че ще го пусне тук джайанта. Или сега ще видим. Добре, се опита да ма 3 крауни. Има и Poisoned, не го беше играл. Добре, пускам тук елитки. Един рейдж. Болеца! Не! Скелечетата, не, скелечетата! Добре, мъртъв е. Какво? Майко му да е тъпата еволюция. Мале. О, трикрална ли му наистина? Трикрална ли му наистина? О, майко, пълен провал, щях да го бия, човек. Ти са слаб. He's a good player, chat. Но, трета игра. Игрите са сигурно бързички. Аз не знам как е възможно той да го знае да е толкова перфектно. В смисъл, не е възможно да го знае толкова перфектно, но не знам как е толкова силен, когато той го играе. И защо играе тази... Не, наистина, като играе личката, много се... Ме изплуват някакви много гадни емоции. Как да го дефендна това? Нямам никаква идея как да го дефендна това. То директно трикрал, направо не мога повярвам. Ей, са слаб. He's a good player, chat. Няма да се откажа. Няма да се откажа. Докато направя победа. Ще го изчакаме. И да падна купи, не ми е проблем, ще ги дигна после. Какво? Не знам наистина. Искам един еликсир колектор. И един рейдж, както той прави. Добре. Въобще не е добре. Въобще не е добре. Добре, пусна... Добре, удари принца по Хел Спирита. Пусна се да лога. Какво те е детето или иначе? Така. Няма да даш, нали? Няма да даш, нали? Пускам още един еликсир. Сега ще пусне балон, 100% съм сигурен. Да. О, какво правя, наистина? Майко мила. Той ли ще има 3 крални, наистина? Скараме. Лошо. Лошо. Оп, 20 тук. Добре. Тук пускам барберки. О, добре, той се пусна принца в дясно. Добре.
Мале, перфектно. Тук. Тука. Още... Не, да... И са слаб. He's a good player, chat. Пета игра. За сега сме 4 от 4 загуби. Уличка, естествено. Знаем, че момченцето е усиновено. Добре, хвана. Един елит. Мисля си билдинга. Тауъра се тая. Окей, поведахме го с демидж. Добре, само един път ще удари кога. Мале! Чакай си, тук така трябва да го оставя. Пусна. Еволюция на вещицата. Добре, и той го дефенднахме. Окей. Оп, и тук така. Добре. Тук. Добре, окей. Така, не сме да си играли още колектора. Еликсир колектор. Окей, сега спрътваме тук. Пускаме барберки. И по-малко 20 секунди до овертайма. Добре. Рейдж, мореца. Ари бе, но... Тук. Посредата. Тук. Вайнс. Добре, пускаме тук скелечета. Как да го спра това? О боже, колко е кринч. Ако не знаете, обявявам турнира 23 януари от 7 часа тук в YouTube. Елате на стрима ми. Така. Не знам какво правя. Как го дефендва той това? Добре, пускам той. Ейдж. Спаме просто някакви карти. Добре, не ударя още веднъж. GG. Майко мила. 5 от 5 загуби. 5 от 5 загуби. А вие, ако не сте разбрали, обявявам турнир на 23 януари. Имам отделен клип в YouTube. Ще го ставя долу в описанието или влезте в YouTube профила ми, за да разберете повече. Входът е безплатен и е за всички ви. Има награден фонд 75 евро. Пак повтарям, 75 евро. Добре, тук. Добре. Хилъра. Майко. Добре. Участвайте на турнира. Може вие да спечелите. За повече информация, пак казвам, съм направил отделен клип в YouTube. Може да го видите. Колкото има Goblin Gang. Пускам еликсир колектора. Така, литки. Моля ви са! Трябва да спечеля една игра. Трябва да я спечеля. Няма как. Тая игра просто трябва да я спечеля. Ти са 10 лео. Тъпем рур. Слаб лео. Мале.
О, не мога повече! О, слушахте им паднаха даже. О, не мога да повярвам. Аре бе, елитки. Ей, той има Wizard. Дали ще го пусне? Дали ще направят... Ой, Еликс. И Executor. О, да, пусна Wizard, как се знае. Тук пусне нещо. Добре, ето ги елитките. Не. Мале! Наистина ли? Не, това пиш трябва да го бия някак. Те пускам тук скелечета, защото нямаше да набие демидж на колата, защото 11 лева пък. King Tower ме 12. What? Дали той не е с този дек? Втора помпа пусна. Ох, как го пуснах тебе речи. Мале. Той играе някакъв зловещ дек. О, Вайнс. Тук пое доста демиш на Кинг Тауъра. Добре. И аз пускам еликсир колектор. Да, добре, да. Игра ще е интересна. Добре, чакаме. Окей. Бърз Вайнс. Фак, не успях. Добре, 5 секунди до дабъл еликсира. Да видим, ще пусна още един еликсир. Коректор. Така. Аз не знам как очаква да ми... Аха, ето го. Добре, пускам още един еликсир коректор. Пак, какво се случва? Не. И от това пиш ли загубих наистина? Ами тeste, оките яй, майя хи, майя ху, майя ха, майя ха, майя хи, майя ху, майя ха, майя ха, vrejsta plejsta, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei, mi-amintește ochii tăi ei. Колко ще загуби направихме? 7. Мале, не мога повярвам. Направо скъсаха с този дек. Нищо не се получи. Последната опитам ли? Ай, ще опитам последна. Ще свърши клипа, 6 загуби подред, направо не знам. Дай, пускам елитки отзади. То спод другия дето синове, не играем миньон хора. Добре. Кое е демидж?
Ох, много напред го съм. Нали? Не, окей, точно, перфектно. Точно, перфектно. Добре. Скочи, моля се. Добре. 3, 2, 1. Не пусна, не скараме нищо. Добре. Тук се пускаха, нали? Ох, сега елитките ми много лесно ще умрат. Фак. Добре. Не поех. Между другото, много добре пенах, много добре, чета го вече. Пуснах Тесла. Така. Абонирайте се за канала, за да ни изтървете турнира на 23-ти. Тук в YouTube ще има лайвстрим, в който ще направим турнамент. И ще дам... Чайте, че това много напреженка стана, знаех, че ще пусне Мега Найта. Просто си го знаех. Моля ви се, елитки. Имам отделен клип в канал специално за турнира. Изгледайте го, за да разберете за какво точно става въпрос. Турнира е с награден фонд 75 евро. И входът е безплатен. Един от печелившите може да си ти. И аз го вярвам. Сега ще пуснем Мега Найт, нали? 3, 2, 1. Фак не пуснем Мега Найт. Цак, цак, цак. Ох, той имаше фаербол, не трябваше да пускам точно тук. Знам, че иска да пусне Мега Найта. Знам, че го иска. Пусна го. Майко. Пушвам го тук. Чакайте. Тук така. Тук така. О, няма да успя. О, да, ще успя. Bye-bye! Добре! Айде! Така, пак повтарям, не забравяйте да участвате на турнира, който е на 23 януари тук в YouTube и в Twitch. Ще дам на турнамента името и паролата, за това не забравяйте да участвате. Безплатен е входа, а вие може да спечелите пари, ако сте в топ 3. Аз съм сигурен, че можете. Ако искате по-подробно да разберете за турнира, влезте в YouTube ми, имам специален клип за него, или цъкнете там, или там горе, нямам идея точно къде е. Абонирайте се с камбака, за да изтървете повече видеа, ако сте оцелили до края на видеото. Дайте по един лайк. Аз бях Илийката. Чакам ви на турнира.